Здравейте! Денят е 24 май. Тази година за първи път решихме да попитаме най-малките. Децата от целодневна детска градина 12, Алени Макове, дали знаят кои са Кирил и Методий, знаят ли, че те са написали нашата азбука, могат ли да четат и пишат, тъй като до година ще бъдат първокласници и още. Вижте! Ти знаеш ли кои са Кирил и Методий? Да. Кои са те? Те са написали българската азбука. Ти можеш ли да четеш? Не. А да пишеш? Да. Като станеш първи клас, ще се научиш ли да четеш? Да. Ти знаеш ли кои са Кирил и Методий? Да. Кои? Те са написали българската азбука. Ти знаеш ли да четеш? Още не. А да пишеш? Още не. Когато станеш първи клас, ще се научиш ли? Да. А ти знаеш ли да четеш? Ами, сега се уча. А да пишеш? Да. Коя е любимата ти буквичка? А. Ти знаеш ли да четеш? Ами, горе-долу. А да пишеш? Да. Коя е любимата ти буквичка? Р. Ами, братята Кирил и Методи са Кирил и Методи. А те какво са направили? Те са написали българската азбука. Да. Ти знаеш ли да пишеш? Горе-долу. А да четеш? Не. Те са написали българската азбука. А ти знаеш ли да пишеш? Да. А да четеш? Не. Ти знаеш ли да четеш? Не. А да пишеш? Да. Коя е любимата ти буквичка, която пишеш? А. А знаеш ли кои са Кирил и Методий? Ами, братята. А те какво са направили? Са написали азбуката. Знаеш ли кои са Кирил и Методий? Да. Какво са направили те? Те са написали българската азбука. А ти знаеш ли да четеш? Не. А да пишеш? Да. Знаеш ли кои са Кирил и Методий? Да. Те какво са направили? Кирил и Методий са написали българската азбука, която първо се казва глаголица, после кирилица и сега се казва българска славянска азбука. Ми написаха цялата азбука. А коя е твоята любима буквичка? Ами, та. Кой те научи да пишеш? Бате. А знаеш ли кои са Кирил и Методий? Да. Те какво са направили? Написали са българската азбука. Ти знаеш ли да четеш? Да. А да пишеш? Да. Кой те научи? Аз. А кой е написал българската азбука? Кирил и Методий. Ти знаеш ли да пишеш? Не. А да четеш? Не. А знаеш ли кой е написал българската азбука? Кирил и Методий. Браво. А вие знаете ли да четете? Не. Не. А да пишете? Да. Да. А кои са Кирил и Методий? Знаете ли? Да. Те какво са направили? Написали са българската азбука. Ти знаеш ли да четеш? Мога все още да сричам. А можеш ли да пишеш? Да. А знаеш ли кои са Кирил и Методий? Да. Те какво са направили? Направили са азбуката. А ти знаеш ли да четеш? Не още. А можеш ли да пишеш? Почти. Коя е твоята любима буквичка? Б. А знаеш ли кой е написал българската азбука? Кирил и Методий. Букви, пава, вода, цуба! Екипът на Благоевград Нюс благодари на директора на целодневна детска градина Алени Макове, госпожа Гайдарджиева, както и на учителките на четвърта А група, госпожа Петрова и госпожа Иванова, за възможността да покажем на зрителите си, че децата на Благоевград са знаещи и можещи.